43 минути след 7. Тема, която засяга всеки от нас като работещ, задължителният работен ден да бъде намален от 8 на 5 часа. Това предвиждат промени в Кодекса на труда, които предлага социалния министър Ивайло Калфин. Работната седмица обаче остава 40 часа и 5 работни дни. Възможни ли са тези промени? Реални ли са? И ще доведат ли до по-качествена работа? По тези теми днес ще разговаряме с финансовия и социален експерт Мика Зайкова и Снежана Славчева от Българската стопанска камара. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Как ви се вижда тази идея? Вижте. 5 часа работодателя ги определя, в които са задължително работно време. Останалите 3 ние точно решаваме кога и как да отработим. Да, така е. И това се прилага. Това се прилага в Европа. Къде? Цялата почти администрация на Европейския съюз е на гъвкаво работно време. На такова. Нали? Прилага се в Белгия, прилага се в много страни в Европа. Дори в България се прилага. То не е забранено. Но работата е там, че това е твърдото време. Дали можем всички, въпрос първи, дали можем всички да работим на такъв работен ден? Категорично не. Вие споменахте администрацията явно. Да, там... значи това е за уреждане на администрацията и мисля, че не може да се говори за цялата администрация по простата причина, че в тази администрация има хора, работещи с граждани на гише. И ти, когато си на гише и 5 часа си там, нали? Това е по отношение на качеството на обслужването. След това си отиваш и затваряш гишето ли. Ние нямаме толкова много работни места, че някой да те замени. Да те замени. Така че не може да се говори. Може да се говори само за хората, които имат ненормирано работно време, но кои са плюсовете за 3 секунди и минусите на това нещо. Али? Плюс е това, че особено майки, хора, които гледат възрастни хора, нали, ще могат да си определят работното време там, където може. Казах, не може навсякъде. Втория, нали, това е плюса. Минусът обаче са малко повече. Първо, това на практика означава своего рода сумира от учителя на работното време. Тоест, да. Нали така? Тоест, ти ще работиш днеска 5 часа, 3, няма да те има, ама утре ще работиш 9 или 10 часа да си наваксаш. Това на практика означава, че един раздел от кодекса, малко му слагаме кръсто, е раздел за почивките, регламентираните почивки. Обедна и така нататък. Втория раздел, пак в същия раздел на кодекса, има междусменни почивки, т.е. задължително време, в което ти трябва да почиваш. Тогава, когато ще работиш 8-12 часа, това задължително време няма да се пази. Ама вие пак казвате, това всичко се прави с оговорката, че там, където е възможно, може да се... Как гледат работодателите на тази идея? Не, аз искам и още нещо да кажа. Че понеже в България винаги всеки закон го четеме, както дявола чете Евангелието, нали? Има опасност да ми извини представител на работодатели, но недобросъвестни работодатели да кара хората си да работят по много часове, пък после да кажат, ма ние така ги отчитаме, и трето, самия работодател трябва да похарчи малко пари. Тоест, да сложи такава система за отчитане. Защото ако няма система, с магнитни карти, да. Картата и да ти отчитат точно време. И трето, да назначи още някой друг човек, за да води тази отчетност. Ето сега вие. Има машини за тази работа. Да, работодателите как гледат на тази идея? И защо възможно ли и в кои сектори би могло да се приложи? Да, безспорно, тази законодателна промяна води до приложимост само единствено там, където е възможно, както каза и колежката, и то най-вече в администрацията, тъй като нормата гласи, че само извън часовете на задължително присъствие се дава възможност на работника или служителя да промени началото и края на работното си време, което означава една по-голяма гъвкавост. По принцип Българска стопанска камара винаги е подкрепила гъвкавите форми на заетост, включително и на работното време. Това ще е плюс, както каза и колежката, главно за майките с малки деца и при необходимост. Но струва ми се, че е по-малко приложима при малки и среден бизнес. Може ли да се изроди идеята, и както каза и госпожа Зайкова, така че работодателя да накара хората да работят повече? Струва ми се, че не е възможно да се изроди, тъй като става въпрос за еднократна воля на работника и служителя.